Здравейте, приятели, аз съм Брик и сега ще ви покажа как да си намалите лага на Minecraft. За да си намалите лага на Minecraft, вие трябва да направите ето това. Да натиснете десен бутон и да натиснете персонализиране. И тук трябва да изберете от някои от тези теми. Аз избирам винаги ето тази. И ето така изглежда, малко е грозничко, но ако играете Minecraft, така ще ви дигне поне с 20 FPS повече, може и с 30. Това, разбира се, е за ако вашият компютър е по-слаб. Сега ще покажа и някои настройки, които също може да намалят лага на Minecraft. Също така може да си изтеглите и Optifine. Той намаля лага на Minecraft, дори няма да имате лаг май. Нека само да вляза в Minecraft. Като ми се зареди и Minecraft, пак ще се включи. И ето ме, хора, вече с пусната Minecraft. Натискате настройки, видео настройки. Също, ако си намалите чънковете, лагът на Minecraft ще спре. Примерно си ги оставяте на 8 чънка. И лага ви ще спре малко. Също така, това го правите на OFF. Това също може да го направите на OFF. И ето така. Това също на OFF. Това го правите на Fast или Fencha, както вие решите. И това беше всичко от мен. Ако ви харесват моите клипове, абонирайте се, харесайте и коментирайте. Чао, чао!